ще се върнем на кръговото на паметника Левски. На това кръгово ще завием наляво, посока парк Казаимов. Окей? Добре. Това е втори изход. Да, то там е общо 30 изходите. Браво, Да. много добре се ориентираш. Това. На това кръгово там, за изход посока парк Заимов имаш само една лента свободна. Тоест, щом е само една, трябва да напуснеш кръговото от коя лента? Щом на изхода имаш само една лента, Тя го напусна от ясна лента. край на дясна, да. Край на дясна. Тоест ние ще влезем през лявата и после трябва да намерим Точно начин да ще се ти кажа, върнем че обратно. трябва да влеза от лявата, но се върна в дясната и оттам да напусна. Точно така. Виждаш маркировката, само тази лента е за наляво. Да. Така наблюдавай. Добре, ако няма никой, влизаме, стоим си в края на лява. Сега, казахме изход номер 2, нали? Давай да ги броим. Това е номер 1. Така, това е номер 1. Пусни се десен мигач и се пристрои в края на дясна лента, когато тя е свободна. Свободна. Добре, без газ, без газ. Забелязваш ли какво се случва тук? Една е лентата и ако не сме в края на дясна, не би следвало да Няма как, напускаме кръга. Ние сме Sigma Driving Academy. При нас не просто ще вземете книжка, но ще се научите как да сте безопасни и уверени на пътя.